Здравейте! Започвам серия, в която ще правя ревюта на продукти, които тествах цяло лято. Ако някой от вас си спомня, в началото на лятото се запасих с доста неща, които тествах, използвах, бях доволна от някои, от други не. Започвам с един продукт, към който имам смесени чувства. Това е BB крема на корейската марка Holika Holika. Той е за мазна кожа и пише, че вътре има чайно дърво, бори се с несъвършенствата и ако имате разни такива леки възпаления, също ги лекува. Взех си го от Нотино за 12 лева тогава. Току-що проверих, в момента е точно 14 лева. Естествено, че и той се оскъпил в това днешно време на скъпотия. Така, както виждате, 30 SPF, което е много добре. Относно опаковката, самия BB крем беше добре опакован с фолио отдолу при капачката. Всъщност целият BB крем беше опакован с фолио, което много-много ми хареса. Ако идете в Нотино, ще видите и рейтинга на този продукт. Той има 4 пълни звезди и малко от петата звезда е запълнено. Повечето от момичетата са доволни. Аз ще ви кажа. Това не е типичният BB крем. Това е фондютен за мен. Има много плътно покритие. Понякога даже ако прекалите, ще забележите, че стои като маска. Затова трябва с гъбичка да се разнася много добре и много малко да се слага. Аз не търсех и продължавам да не търся ефекта фондютен, а именно го взех, защото пише BB крем. Знаете, BB крема заличава леко несъвършенствата, но не е като маска, а този BB крем точно това прави. За матиране на кожата, матира я, но при мен около края на третия час вече започва лъщенето. Светъл е като нюанс и няма избор от нюанси. Той е един единствен. В началото на лятото го ползвах без проблем, тъй като бях светла. По някое време потъмнях и спрях да го ползвам. Но лично аз не бих го купила втори път, тъй като, както казах, аз търся лек ефект на закриване с продукта. А това си има пълно покритие. Така че за тези от вас, които искат фондютен, може да си купите този BB крем. Иначе не е лош, има хубава миризма. Като цена 14 лева в момента, мисля, че е окей. И това е, което мога да кажа. Много добре е, че има SPF фактор 30, но както казах, този продукт за мен не ми върши работа. В момента ползвам BB крема на Миша, в който съм много доволна, но за него ще говоря доста по-късно, тъй като имам да правя ревюта на продукти, които тествах месеци наред. Това от мен за днес. Пожелавам ви приятен ден!